На 15 август в Румъния ще бъде открит стадион Христо Стоичков. Легендата на българския футбол посети банатските българи и направи премиера на автобиографичния си филм в Тимишоара. Петър Стоянов и операторът Вализар Попов проследиха всяка крачка на камата при нашите сънародници в Румъния. Вижте! Над 200 българи посрещат Стоичков в селцето Стар Бешенов, западна Румъния. Те, заедно с още 15 на местни журналисти, чакат в продължение на 4 часа пристигането на легендата на Барселона. Мястото е българската къща, макар че всеки дом тук е български. В пълния смисъл на думата. Часът е почти полунощ. Капитана на тези, които сте спечелили първото място. Това е нашата носия. Здрасти. И много сме горди с нея. Здрасти. Хляб и сол по традиция. Нали, това си е нашо, нали? Типично. Да, как, типично. А ракията вътре. Типично, нали? Хляб и сол. Следва близо час раздаване на автографи. 300 снимки с лика на Стоичков са подготвени и отиват в ръцете на най-търпеливите. Ето какъв интерес предизвика идването на Христо Стоичков в общността на банатските българи в Румъния. Така започва посещението на кавалера на златната топка при банатските българи. Една общност, запазила националната си идентичност почти 3 века в друга държава. След потушаването на Чипровската въстание, оцелелите чипровчани, сиреч българи католици, заминават на север от Дунава и спират някъде близо до град Крайова, в днешна Румъния, в Мало Влашко, Олтения, където чакат освобождаването на България от австрийската армия, както те са се надявали, и чакат 50 години. Важна роля за сплотяването на българската общност тогава има никополският епископ Никола Станиславич. По негова покана, други родни католици на север от Дунава се прехвърлят в Малка Влахия, за да се съберат със своите сънародници и братя по съдба. Целта е била такава да се съберат в такива лагери като опълченци и да се върнат в България с австрийската армия, да се борят за освобождаването й. Но понеже се сключва мирният договор от Пожаревац или Пасаровиц, Олтения се връща на турците, нашите деди просто нямат избор. Или трябва да се върнат в България, не могат, понеже там са турците, в Влашко не могат да останат, защото там това също е под турско робство. И избират да отидат в Банат, да дойдат тук в Банат като колонисти. Две са основните причини за запазването на българщината по тези земи цели 275 години. Църквата в Стар Бешенов. Още при пристигането си тук българите събират пари, за да си направят черква. 7 години по-късно се построява и първото светско училище. Намираме се пред най-старото българско училище. Това не е Априловската гимназия, а училището в Стар Бешенов, Румъния. След неуспешния изход на Чипровското въстание, банатските българи се преселват тук през 1738 година. 7 години по-късно те основават това училище, носещо имената на Свети Кирил и Методий. В училището, наред с задължителните предмети на румънски, се учи и български език и литература. Град Трявна. Всичко е написано. Да. Това кой е тук? Това на български. Елин Пелин. Нали? Косачи. И аз съм го писал това. Съм бил малък и аз съм го писал. Не Елин Пелин. Те Яво. Добрен. 1978. Град Черпан. Ето вижте. Децата как се учат извън България. Това също е в Барселона, където има училище, тук в Румъния. Хората просто знаят и уважават собствените език. Не се забравят къде са американските прадеди. Това днеска за мен е голяма чест и отговорност да бъда с тези деца, защото където и да ходим по света се говорим за едно и също име. Но видяхте, че тези деца искат да учат много. Искат културата да не се забравя. Това, което сме били, какво сме и какво ще бъдем. Това е важно за тях. Добре ли са оценки? 6. Колко имате? 6. Най-голяма е 10. Той ти колко са? 8. 10. Добре.
Почетният консул на България в Румъния и кмет на Стар Бешенов Георги Наков признава, че днес е най-голямото предизвикателство за запазване на българщината по тези места. Много е трудно да се запазим като българи. Сега е най-трудно от което е да било време през тези почти 3 века, от когато ние живеем в Банат, защото преди нашите прадеди не са били бомбардирани от толкова чужди езикови среди. Да речем сега румънски език не влиза масово, естествено. Стремим се да го запазим. Но такива са условията на живота, глобализация, интернета, медиите влияят много силно върху не само езика, върху начина на мислене на хората. От друга страна да не се забравя, че ние говорим на един диалект стар 3 века и който не съдържа всички необходими, да речем, абстрактни термини, само за това, ако се говори, нали, които да позволят да се водят едни разговори на определено ниво. И тогава, за съжаление, се взимат чужди такива думи. Въпреки че на цели 3 века диалектът на банатските българи почти не е изтърпял големи езикови промени. Важната и най-главната работа, дет ние трябва да я направим и да запазим съд, да знаменува българското мълчество, да живее в Румъния, българите да живеят в Румъния. Със съжаление, тук официално българи се описват малко като българи. Само банатските българи, за истина, дет са българи, се описват като българи и имам семейства, дет съпругата е румънка, той българин и та се описва като българка у Баната. Със съжаление, у Южна Румъния, дете живеят за доста много хиляди българи, няма повече от 1000, дете са се описали като българи. Защо? Не знае. Пробвали сме през мас-медиа, пробвали сме през един филм сме направили, защо е важно да се запишеш като българин, ако с българин. Тук не сме имали успех. По тази причина пристигането на Стоичков в Банат е важно за пазителите на българщината в региона, за да се докоснат децата до безспорно най-признатия свой сънародник по целия свят. При нас идва Негово величество царя Симеон II, 2 вице-президенти, господин Ангел Марин, господин Тодор Кавалджиев. Може би най-важното посещение е това на Ицо, защото той олицетворява за много българи по света, включително банатските българи, днешна България. Присъстване тук на Дълбаната, възнам от Тимишоара, е най-голямия подарък, дето майка България му е дал нам на банатските българи, според че сме се запазили като българи. И съм сигурен, че за се вид, особено на празника на 275 години от насилването на нашите предедове тук на Дълбаната, де ще бъде в августа и габе ще доди и Христо Стоичков и други голями футболисти българи. Ние сме тръпнали за те и га се играл, защо габе да играе националата на България, га да играл ССК, Левски, ние с те сме държали. Никола Миркович е най-високопоставеният банатски българин в държавните структури на Румъния. В момента е представител на народното малцинство в парламента, отговаря и по въпросите на националната сигурност. Професор по право от университета в Тимишоара и генерал, командвал войските в Западна Румъния. Миркович е един от отговорниците за посещението на Стоичков в Банат. Премиерата на автобиографичния филм за носителя на Златната топка предизвиква също сериозен медиен интерес в северната ни съседка. Мястото е операта в Тимишоара. Лентата за Стоичков участва и на кинофестивала Трансилвания в Клуж-Напока. Посещението на българина при наследниците на павликяните ще бъде повторено и в средата на август. Последния повод. Едва ли в България има толкова села от 4000 души, които разполагат с подобно съоръжение. От 15 август стадионът в Стар Бешенов ще се казва Христо Стоичков. Официалната церемония ще бъде последвана от демонстративен матч между звездите на България от Световното първенство в Съединените щати и колегите им от Румъния, водени от Георгия Хаджи и Георгия Попеско. Освен стадион и изкуствено игрище за футбол в близост до училището, Стар Бешенов разполага и с още 2 терена за обществено ползване. При това с осветление. Тук е било, хората са сели картофи. Да. И той човек е купил това место и е направил тази площадка за деца. Да. Вижте къде в едно едно село. За деца. И хора, които идват да играят. И имам нощна... осветление са направили. Светление, нощно осветление. Това го няма по нашите села в България, това няма шанс да го направят. 15 август. Това, което ме направи впечатление, че на всяка площадка, на всеки стадион, там където сме посетили, барбекю има винаги.
Барбекю Това е трябва да видно. има. Трябва Той да за има. спектаторите, не за игреците. Нали това? Не, Нали? той сам за... Важно е да се отбележи фактът, че земята в селото е изцяло в ръцете на българи. Всяка къща е върху парцел, притежаван от наши сънародници. И това ревностно се пази. През годините, при сериозно увеличение на населението, жителите са се преселвали в други околни села, където се говори банатския диалект. Въпреки че общността не се е поддавала на чуждо влияние през вековете, местните носии носят белега на унгарската култура. Златната обувка на наша предел. Ето го. Свинска кожа. Нали? Това са истинските обувки, не сега като те лачени, където ги носят политиците. Това е истинските обувки. Да, истина е. Последната важна спирка от визитата на Стоичков е при най-влиятелния човек сред българската общност – отец Иван Василчин. При него се пази и най-ценната реликва на банатските българи – ръкописна история от заселването им по тези земи до 1840 година. Книгата е на латински, а желанието на местните е тя да бъде преведена и на родния език. Не знам сега кой е новия министър. Ще го помоля неучтиво и по най-бързия начин да намери тези средства. Ние намерихме латин. Това е историята. И историците, които писаха за нас. Първите българи, които са дошли тук в Румъния. В Банат. В Банат. Всички хора са записани тук. От кога до кога. Имам една такава молба към вас. Да се намерят средства, да може този документ да остане в историята на България, защото това го няма в България. 70 лева. Коя са пристигнали тук. Дянков, обрал си хората от тогава. Когато става дума за държавни въпроси, е важно да се отбележи, че Румъния се стреми да поддържа етническото си многообразие. 18-те малцинства в страната са подпомагани от бюджета и насърчавани да пазят своята идентичност. Румъния има една много развита политика относно малцинствата, понеже при създаването на сегашните граници на Румъния, когато на практика към Румъния се присъединява и Трансилвания, където живеят много малцинства, румънците поемат редица задължения по този договор относно отношението им към малцинствата. След 90-та година имат едно много добро отношение, особено защото има представени по закон 18 малцинства в парламента по един много облегчен ред. Държавата отпуска сериозни субсидии, финансови субсидии за запазване на националната идентичност, от които ние се възползваме. Едно от тези малцинства е това на банатските българи. Днес техни потомци живеят освен в Румъния и в няколко родни села – Брадарски Геран, Драгомирово, Гостиля, Брегаре и Асеново. Стар Бешенов с население от 4000 души, 3000 от които българи, се разделя с един от емблематичните си сънародници – Христо Стоичков. Но преди той да потегли обратно към София, те напомнят и за една от най-големите ценности, вече губещи се у нас – гостоприемството.